Няколко поколения деца са пораснали с един приказан герой – момченцето Чипоноско и неговите приключения сред мъничките същества в градината и на земята, под водата и на луната, озаглавени Чипоноско в мъничкия свят, Чипоноско в подводния свят и Чипоноско на луната. Автор на трите книжки е Йордан Милтенов, който през 60-те години на 20 век създава серия от повести за деца, определени като приказна познавателна фантастика. Последната от серията приказки за Чипоноско, Чипоноско на луната, е последното произведение на автора. Едва довършено е, свалят последния лист от пишещата му машина след смъртта му през 1967 година. Йордан Милтенов е разностранен талант с постижения в литературата и изкуството. Поет от поколението на 40-те години на миналия век, Милтенов често пъти е забравен при изброяването на неговото поетично поколение от именити творци – Александър Вутимски, Александър Геров, Валери Петров, Богомил Райнов, Веселин Ханчев, Радой Ралин, Божидар Божилов и други. Причината е в това, че освен първата си поетична книга, приживе, той не публикува нищо от своята поезия. През целия си живот живее повече за другите. Щедро раздава своите умения, сили и познания, своя талант за истинското израстване на едно поколение творци. Автор е на 8 книги с поезия, басни в проза, приказки и публицистика и една с преводи на поезия и на богата колекция от шаржове, портрети и рисунки на писатели, художници, хора на изкуството, на обикновени хора от цялата страна. Голяма част от творбите му са част от богатия архив на писателя, грижливо съхраняван години наред от неговата съпруга Мария Милтенова, родом от Ботевград. Тя е авторка на книги с белетристика и историко-географски изследвания, на книгата «Обирът на Орханийската хазна» и повестта «Старото Орхание», публицистика, редица статии и спомени за Милтенов и Вутимски. Роден е в Кюстендил на 15 октомври 1919 година в семейството на Георги и Стоянка Милтенови се ражда необикновено красиво момченце с лазурно-сини очи. Първоначално образование получава в родния си град, завършва гимназия в София през 1939 година. Йордан Милтенов е от първите доброволци, сражаващи се на фронта през Втората световна война, командир е на противовъздушен взвод. Но и тогава, на фронта, когато частта му минава през Сурдулица, той търси безрезултатно гроба на големия си приятел, поетът от Своге Александър Вутимски. Споменът за тяхното голямо и чисто приятелство го съпътства през целия му живот. След войната работи в щаба на младежката бригада, строила ЖП линията Перник-Волуяк, като завежда в секретар художествена самодейност при ЦК на ДСНМ в младежката редакция на Българско национално радио в списание Младеж. От 1950 е редактор на вестник Пламъче, от 1952 завеждащ младежката редакция при Радио София, 12 години е редактор във вестник Литературен фронт, превежда американския поет Лангстън Хюс. Съставя детски календар с приказки и картинки за 1966 година, участва като актьор и с либрето в постановки в опитния театър, някои поставени под диригентството на Стефан Сърчаджиев. От 1964 до края на живота си е главен редактор на издателство Български художник. Собственото си творчество пише между другото по тефтерчета, бележки или нощем, когато си открадва минути да остане сам с белия лист. Йордан Милтенов е и сред учредителите на литературния кабинет Стамен Панчев в Ботевград, който подаде ръка на много млади и талантливи хора. Никога не съм се чувствала като племеница на един именит български писател. Трябваше ми доста време, за да оценя всичко, което той е направил за българската литература, въобще за българското изкуство и да придобия тази родова гордост, че ето на, аз съм била на крачка до Йордан Милтенов. Стъпвала съм на плочките, по които е крачал в мислите му малкия Чипоноско. Откъсвала съм момените сълзи, които са послужили за шапчица, смаляваща малкото момченце. Изследвайки всичко, което е правил той, да открия границите на неговия талант и границите на неговата изключително топла и огромна душа. И бях
много приятно изненадана от реакцията на хората, които са го познавали и разказите, които са останали в паметта им за него. И честно казано, наистина почнах да гледам на своя род и на своето минало по един много по-добър и много по-пълен начин. Може би най-вълнуващо за мене беше да науча точно как се е запознал с Леля ми, Мария Милтенова. Срещнали са се в редакцията на български художник, доколкото знам. Нейн приятел е носил стихове. Когато той е погледнал, е казал: това е моята съпруга. Вярвам, че Леля ми не е очаквала да се запознае по този начин с бъдещия си съпруг. Малко по-късно, в един следобяд, тя е имала работа в Софийския университет и каза, че е била близо до Софийския университет. Изведнъж пред университета го е видяла. Каза: не знам точно какво беше, може би някаква магия. Тези гълъбови сини очи ме приковаха и всичко изчезна. Време, коли, хора. Казаха ми, че хората са ни избутали от улицата, за да не ни бутне някой шофьор. Били сме като магиосен. Тази магия присъстваше в целия живот. Тя никога не повярва, че той е мъртъв, че не е поминал. Може би малко от дистанцията на времето завиждам на цялата тази любов. Разбира се, най-благородно. И може би си мисля, че днешните хора ни липсва тази обич. Това усещане за другия без думи, без жестове, без време, без нищо. Той не е посвещавал на нея стихотворения или разкази, но я е рисувал. И днес пазим нейни портрети, рисувани от него. С невероятна точност е хванал грацията на нейното тяло, хванал е силния балкански характер и успял с няколко штриха да предаде всичко това в едни малки черни фотопортрети негови. Мисля си, че успял да вложи и цялата си обич към нея. Това не е малко. Йордан Милтенов създава приказки във въображението си още в ранното си детство. Светът му е по-богат, изваян с много фантазия. Той няма собствени деца, затова приказките му са насочени към всички весели, усмихнати и любознателни мълчугани с различни имена, но готови да бродят извън границите на делника. Йордан Милтенов наблюдава тези любознателни човечета, интересите, предпочитанията, забавленията им. Творбите му се докосват до техния език и начин на мислене. Прави му впечатление, че децата бързо се отекчават и освен текст, техните книжки трябва да са красиво илюстрирани. Като разказва поредната си приказка, той следи реакциите на малките си слушатели. Стреми се да догони детското им любопитство. Приказките му обикновено започват с сюжет от ежедневието, в което едно обикновено дете се сблъсква с нещо необикновено. Приказките му са предназначени за широк възрастов диапазон, за току-що проходилия мълчуган, за по-голямото му братче или сестриче. Голяма част от приказките му дори не са записвани, разказва ги на мига, за някого. Не гледа на тях като на сериозен, отговорен литературен труд. Поправки по запазените почти липсват. Пише ги на един дъх, така както ги измисля. Веселата му усмивка, сърдечното и топло човешко присъствие привличат като магнит към него всяко зърнало го дете. Ивайло Мирчев, син на художникът Никола Мирчев, споделя: помня го много добре. Беше светъл човек. Много красив. Миришеше силно на тютюн. Разказваше разни увлекателни истории и се държеше с мен като равен. Тогава бях на 12-13 години и много държах на неговото приятелство. И трите приказки, Чипоноско в мъничкия свят, Чипоноско в подводния свят и Чипоноско на луната, са с красиви илюстрации на художника Никола Мирчев, който е един от най-близките приятели на Милтенов. Съвместната работа на двамата подарява на децата разходка в необикновени светове. Прототип на Чипоноско е синът на художника, Ивайло Мирчев. Те поставят веселото му детство в декори.
Действието в приказката започва през най-красивия сезон – пролетта. Сцената е притихнала. Вятърът, който обикновено има бърза работа, сега спял на завет някъде в тревите. Момиите сълзи, зюмбюлите, лалетата и насъвтелите дървета стояли както винаги на един крак и също мълчели. Образният език на приказката е населен с метафори, които ни запознават със средата, в която предстоят да се случат необикновени приключения. И ние, читателите, като теменушката, която не могла да сдържи любопитството си, очакваме появата на едно момченце. Освен чипото му носле, не се споменават други негови черти, за да може всеки малък читател да се почувства за миг герой в приказката и да тръгне във въображението си след пъстата топка на мечтите. А пътечките са покрити с ябълков цвят и водят до една говореща и съвсем добронамерена калинка. И само за тези, които много обичат приказки, има една малка камбанка от момина сълза, която да ги направи достатъчно мънички, за да им се струва, че зюмбюлите са високи колкото дървета, а лалетата достигат небето. Чипоноско среща и другар, малка калинка. И за да не му е скучно на героя, писателя му подарява препятствия, но не големи, само колкото да му е интересно и весело. Дъждовното езеро ги отвежда до една мравка, за която и пшеничното зърно тежи. 50-те мравуняка в градината на Чипоноско се охраняват зорко и в тях не допускат любопитни, макар и добри момченца. Мравките водят истински битки и не си позволяват да не са бдителни. Авторът ни превежда сред тревите, за да ни направи съпричастни с мравчената война срещу старата пепелянка. Уморен от толкова много впечатления, Чипоноско се приготвя да се върне към ежедневието си, но тъй като приключенията в живота на малките деца никога не са достатъчни, те дори, когато заспиват, мислено продължават да играят. Милтенов описва и крайно лошата оса с две големи и три малки очи. И паяка кръстоносец, който винаги е гладен, не би се отказал от малка калинка и момченце с чипоносле. И точно в най-страшния миг приказката свършва щастливо, защото Чипоноско става отново голям. Кацнал на шарената си топка, се разделя с мъничкия свят. Няма дълги описания, действието е динамично и отвежда в различни ситуации. Няма митични същества, всичко се случва на границата с реалността и все пак е увлекателно, което само по себе си е свидетелство за огромния талант на Йордан Милтенов. С много обич към децата е пропита и следващата история – Чипоноско в подводния свят. Тук героят е малко по-голям. Няма шарена топка, но за сметка на това има пълно бойно снаряжение. В кланчето на банския му костюм бил затъкнат дървен меч, а до него кожен колчан с три стрели. Действието започва през топлото лято на морския бряг, потънал в тишина на следобедния зной, когато морето не шумяло както обикновено. То сякаш шепнало приказка за чудния подводен свят. Тук калинката липсва, за да даде възможност на морското конче да разкаже за своя дом. И паякът вече е добър, защото плете скафандър за момченцето. В този приказен свят на мълчанието няма дори вятър, който палово да докосва и разсейва Чипоноско от срещите му с анемоните, твърде красиви, но и безобразно лакоми. Друго приключение в подводния свят е балетът на морските звезди. Забавляват дори аплодисментите на зрителите им. Рибите удрели опашките си една от друга, рачетата тракали с предните си щипци, митишките тропали с черупчиците си, а едно малко октопоче подскачало във водата, за да може да ръкопляска едновременно с 8-те си крака. За да е по-интересно естествено, се появява и акула. Но не за да нарани Чипоноско, а просто да му разкрие, че трябва да е внимателен, само защото е сред непознат свят. Приключенията с морското конче свършват тъкмо на време, с настъпването на вечерта и преди малкия палвник да се е уморил прекалено от премеждия. В третата приказка обаче за пръв път има вълшебна реплика, която прави възможно всичко и тя е по заповед на калинката. Появяват се и нови герои. Орехчето, скакалеца, бръмбара, подир който ако вървиш, ще сбъркаш, щъркела, най-умната птица под нашето небе и страшния орел. Всяко малко момченце обича да играе с коли. Милтенов му подарява приключения с самолет, вертолет, дори ракета, а разходката по луната е незабравима. Въоръжени с скафандър, двамата герои подскачат, защото са по-леки сред загасналите вулкани и студени кратери. Авторът не предлага само забавление за своите читатели.
иска, играйки във въображението си, те да научат нещо за света, който ги заобикаля, за да са по-умни, да знаят повече, като притварят кориците на чудесно илюстрираната книжка. И когато ракетата отлита към най-хубавата, най-милата, най-скъпата земята, на нея всичко има – и тревички, и цветенца, и гори, и реки, и пеперуди, и птици, и родина, и мама, и татко. Йордан Милтенов не се споменава сред българските баснописци и това не е справедливо. Много от неговите басни имат трайни стойности. Основна част от басните са писани според датировката в архива около 1954-1956 година. Немалко от тях също не са отпечатвани. За разлика от приказките, тук Милтенов е изключително прецизен и критичен до перфекционизъм към написаното. Има по няколко варианта, не липсват поправки на думи и дори цели пасажи. Тефтерът, където ги е писал, започва с три удивителни. Всички дълги басни да се съкратят, да се приближат по форма до класическите басни. Ето една от тях. Влюбеният лъв. Влюбил се лъвът в съпругата на магарето. Най-после се решил да й признае. За тебе съм готов на всичко, изревал той. Мога да направя такъв подвиг, какъвто до сега не съм правил. Кажи ми най-голямото си желание и аз веднага ще го изпълня. Искам само да се научиш да пасеш, срамежливо отвърнала магарешката съпруга. И днес, 50 години след написването на баснята, много магарици преживяват облегнати на лъвското рамо. Розата и будлите. Една мравка пълзеше по стъблото на розата. Тя искаше да се качи горе, да й се порадва, но се изкачваше трудно. Будлите й пречеха. Трябваше все да заобикаля. Уморена, тя се покачи на един от тях да си почине. Будилът се обиди. Ти можеш да се отнесеш с по-голямо уважение към будлите на розата. Нас ни уважава дори градинарят. Всеки ден ни полива. Да, отговори кротко мравката. Полива ви, но заради розата. После тя бавно продължи пътя си нагоре по стъблото. В случая 80 годишнината на писателя, журналиста и твореца Йордан Милтенов на 17 декември 1999 година в Съюза на българските журналисти се превежда вечер, посветена на творчеството му и са показани негови графики. За изложбата Ивайло Мирчев споделя. Няколко десетки рисунки, част от които са истински художествени находки, правени с настроение и, признавам, изненадващо талантливо. Представени са графиките, портрети, запечатали нежния лиризъм на Лутимски, един оригинален поглед към Стефан Цанев, Никола Фурнаджиев, Мария Милтенова, Радой Ралин, Божидар Божилов, Емил Манов. Графиките също са рисувани върху бележници, части от случайно попаднали му в момента листа. Докато разговаря с прототипа на съответния портрет, който дори не предполага, улавя характерни черти и рисува. Не се изживява като някакъв необикновен художник. Нахвърля портрети между другото и, убедена съм, страшно се забавлява. Така постепенно се натрупва доста пълна картина от образи, изграждащи неговия свят. Тук са Живко и Сашо Стоянови. Георги Караславов чете Селкор. Ванга е всевиждащ поглед в бъдещето. Намръщена хубавица е заобиколена от буреносни облаци, с родопска шамия е преметнат ликът на прекрасна девойка с характерна забрадка от македонския край, е суров мъж с черни дебели вежди и вити мустаци. Колоритен портретът на незнайната баба Тодора, дълъг нос и остра брадичка. През 2004 година Ботевградската галерия също представи част от приятелските шаржове на Йордан Милтенов. Случайно присъства на откриването и китайски художник, гост в града. Той е изумен и заснема графиките от различни ъгли и няма думи да изрази възхищението си. Удивен е, че с една две штрихи, без да повдига молива, Милтенов успява да придаде не само реалистичен портретен образ, но се долавя и психологическа характеристика, понякога и ведър, другарски хумор. Наричали го синьото момче. Таланти с такава разностранност и високи художествени постижения в различни литературни жанрове и като художник и актьор рядко се срещат не само у нас, но и в европейската и в световната литература. Затова личността на Йордан Милтенов и създаването от него изкуство, изградените с негово участие талантливи български поети и писатели, няма да бъдат забравени и оставят трайна следа сред най-високите ни постижения в изкуството на словото и в рисунката.